Новите ми арт материали от Тему. Като гледам, има доста съкровища. Започвам с подложката, която е разграфена на 43 на 28. Поръчах А3. Поръчах си също бързо съхнеща на въздуха глина, за да мога да реализирам. Имам някои нарисувани медальони. Да мога да ги оформя и след това да ги отцветя с акрил. Като също си взех и тази малка спринцовка, която всъщност прави нещо като макарони от глината. Напъхва се материал и след това излиза. Предполагам, че повечето хора знаят как се ползва. Какво друго си взех? Взех си. Тези са много яки. Тези материали са за оформяне на глината, за всякакви текстури върху нея, ивици, ефекти. Всички, които се занимават с моделиране, знаят за какво става въпрос. Гледам, че има много форми, които могат да бъдат отпечатани върху нея. Даже сега се опитвам да фокусирам. Фокуса бяга. Това станче си абсолютната находка. То е за правене на гривни, да пръстени всякакви нещица, които искате да наплетете с маниста. Защото съм си взела и доста цветове от тези равни като форма маниста. Ето ги тях. Има оранжево, зелено, синьо. Издръжка тук е новото ми попълнение за снимане. Има малко дистанционно, което се свързва с телефона. И всъщност е с Bluetooth се активира, нали, се свързва и след това натискаш копчето и почва да снима. Повторно натискане спира да снима. Много удобно ми се вижда. Ръчката се разтяга до доста, някъде 70 см. Това нещо се чупи. Тази глава се чупи. Поръчала съм още една такава стойка, която е за дърво. Примерно сте някъде в парка и искате да си снимате нещо, няма кой да ви снима, приятелите ви ги няма. Закачате я на някой стълбче или дърво, нали, нещо, което стърчи и на височината на картината. Има също чупеща се глава. Много удобно. Това всичкото се огъва на всички страни кръчетата. И също ми се вижда доста практично. За такива хора, които се опитваме да заснимаме доста неща, които са свързани с нашите арт занимания, ми се вижда доста приложимо. Ето тук имаме пластмасови формички с букви. Те се слагат в едно гнездо, те отдолу това гнездо, чупят се една по една и се подреждат вече, в зависимост какво искате да изпишете. Проблема е, че е само на латиница, надявам се да намеря на кирилица, но за сега мога примерно да си изписвам логото на картините Ди или шантабелата като марка. Ще свърши работа на първо време. Също си взех един малък резец. Отдавна искам резец като правя бижута да мога да режа по-лесно тело и всяка друга такава по-твърда. Мъничко, практично, да си го използвам ефективно. Също, макетно ножче. С него може да се оформя глината.